Здравейте, скъпи приятели! Аз съм вашият най-любим хост Габи от GabiTech и днес ще ви представя 3-4 новини, които сметнах, че са интересни, защото са малко така по-разтоварващи, леки и забавни. Днес камерата ми се оправи, така че ето ме и мен, ще ме виждате. Нека да започнем с първата от тях. Така, Razer пуска маски на пазара, които са специални, толкова специални, че струват 35 евро. Какво ли има в тези маски, аз не знам. Пише, че са reusable, което значи, че можеш да ги използваш доста пъти, така за многократна употреба. 95% бактериален филтър имат вътре. Специален памук, който е антимикробен и органичен. Значи, до сега какво виждаме тук? Първо, многократна употреба. Второ, имаме 95% бактериална филтрация. И трето, антимикробен органичен памук. Много добре, почти ги направихме 35 евро. След това, мек и дишащ дизайн. Еха, за всички тези екстри, които получаваш, даваш 70 лева. Много добре, много добре. Razer са го измисли, аз съм сигурна, че много хора ги купуват тези маски. И трябва да си готин. Особено в Америка. Вече имаме маски на Louis Vuitton, на Gucci, що да нямаме и на Razer, няма проблеми. Така, когато сме под 60 FPS, поне може да дишаме, нали? Благодаря ти, Razer, че ни помагаш да дишаш. Много добре. Нека да продължим нататък. Така, докато тук вече сте, знам, че тук вече сте в шок за това как една маска може да струва 70-80 лева, но какво да ви кажа, криза е. Google Stadia дава нов експанд, който ще бъде наличен за всички Android телефони. Като ще имаме, като ще могат вече и OnePlus смартфоните да имат Google Stadia. Google Stadia като цяло е малко фейл, даже самият изпълнителен директор каза, че не е много доволен, така че не го взимайте за толкова насериозно. Може да го пробвате, има и безплатна версия, но разбира се, трябва да си платите, ако искате да е малко по... ако искате малко повече екстри. Така, нещо друго, сега това вече наистина е интересно. Може да играете Counter-Strike 1.6 на своя уеб браузър, което е уникално. Хайде сега ще поиграем малко, да видите колко съм добра. Така, влизаме тук, CS Online Club. CS Online Club. Тук имаме различни сървъри, както виждате са доста препълнени. Тук имаме 718, значи имаме едно място. И тук имаме Player Skills-овете. Абе, бая са пълни сървъри, така като гледам, особено в Русия, братята руснаци много играят. Има и по-свободнички. Тук трябва да се включим към някой. Ето тук един виждам. Сан Франциско. Това е много хубаво, защото хора, които нямат супер маджестик компютър, могат да си играят вече онлайн. Знаете ли, понякога се чуя, що правя новини на обяд или... преди ги правя 12 на обяд или ги правя 12 вечерта и аз вече не мога да се разбера. Нормална ли съм? И сега ще видите колко съм уникално добра. Направо съм абсолютен проплеер. Не ми се смейте много. Харесва ли ви новата червена блуза? Взех си специално, за да изглеждам добре пред камерата. Не, че блузата ще помогне, но... Айде, де, свържи се. Все пак по някое време ще ви свърже. Пиши, че първият път мога да не е малко време. Малко се е така. Yeah,
Ами, спектейтър мол сега. Уникален сървър. Знаете ли от кога не съм играла Counter-Strike? Сигурно съм го играла 5 пъти в живота си максимум. Бра, виждате ли, просто какво да ви кажа, скилса от всякъде го има. Толкова впечатляващо, колкото на компютъра, ама пак става. Моля, не ми се смейте много, аз съм тотален фейл, какво да ви кажа. Мисля, че просто... Май ще тръгнеме. Абе, стига ни толкова. Довиждане! Разбрахте какво имам предвид. Така, ако изключим уникалните ми умения за игра, които току-що демонстрирах, не се притеснявайте. Другите игри играят по-добре. Си на Fortnite, на Apex съм доста по-добре. И на Valorant даже съм по-добър. Тук съм, не знам, нещо се обърках. Какво да ви кажа? Ръцете ми пречат. Както и де, благодаря ви, че гледахте това видео. Моля ви... Абонирайте се към канала ми, харесайте го. Ако ви харесва такъв тип съдържание, подкрепете Габи Тек. Благодаря ви!